Здравейте, днес сме с Карина Джангосова. Здрасти, Кари. Здрасти, майче. Днес ще ни задам няколко въпроса, свързани с четенето и книгите. Слушам. Добре, първият въпрос е: готино ли е да четеш? Според мен е готино, защото ние сме готини и го правим готино и това си зависи от нас. Да. Четете книги. Четете. Така. Имаш ли любима книга? Да, Хари Потър. Добре, любим герой? Хари Потър. Както името. Следващия ни гост е Майя Мустафова. Здравей, Майя! Здрасти, Ивен. Искам да ти задам няколко въпроса относно четенето. Добре. Коя ти е любимата книга? Ами те са доста. Аз много харесвам забавни книги и съм взела няколко. Да, защо си толкова забавна? Не знам. Така, коя ти е любимата книга от тази поредица? Бабата бандит и другата баба бандит. Втора част и първа част. И аз съм ги чела, доста интересни книги са. Имаш ли любим герой от тях? Бабата бандит. Добре, супер. Според тебе заслужава ли си четенето? О, да. Защо? Ами, много е яко да четеш. Научаваш много яки неща. Ставаш по-забавен, по-умен. Ами, добре, Майя, много ти благодаря за участието.